Здравейте! Днес ще говорим за пресаждане на орхидеи. Най-подходящо време за това след цъфтеж, когато орхидеите са в вегетативната си фаза или в покой. Не пресаждайте орхидеите по време на цъфтеж, тъй като това може да навреди на образуване на цветоноса им или на образуване на цветовете им. Обикновено на 2-3 години веднъж орхидеите имат нужда от пресаждане и корените им имат нужда от повече място, за да се развиват правилно. Разгледайте вашата орхидея и ако виждате много корени или ако корените вече израстват извън саксията, значи е време да пресадите орхидеята. За целта ни трябва подходяща саксия като тази. Прозрачна, за да могат корените да получават светлина, по-голяма от старата и снабдена с много отвори на дъното и за да може растението да усвоява необходимата му влага. Също така ни трябва подходящ торф за орхидеи. Поради естествената си среда, орхидеите имат нужда от високоструктурна среда, за да се развиват правилно. Най-подходяща е сместа от борови кори и кокосови влакна, чиято орехава структура не позволява на корените да загниват и им дава необходимия достъп до въздух. Също така естествената лека киселиност на боровите кори и добавеното желязо допълнително карат орхидеята да се чувства съвсем като у дома си. А сега да се захващаме за работа и да пресадим орхидеята. Внимателно вадим орхидеята от старата й саксия, като гледаме да не нараняваме корените и тук малко трябва да се отреже, тъй като не може да се извади, и отстраняваме старата пръст. Чистваме хубаво орхидеята. С ножица може да орежем старите загнили корени и съхнали, но няма много за рязане. Така, оставяме за момент настрани и добавяме в новата саксия малко от субстрата за орхидеи на дъното на саксията. Така. След това поставяме орхидеята внимателно, да не нараним корените й. Така. И допълваме с още субстрат, като внимаваме да не препълваме саксията и да не затъпкваме много субстрата в саксията, за да може все пак въздуха да стига до корените. След като сме готови с пресаждането на орхидеята, добавяме малко вода в подложката на саксията и пулверизираме леко листата й, за да я освежим с подходящ спрей за орхидеи. След това оставяме орхидеята на спокойно и светло място, за да свикне с новата си среда. Всичко необходимо за отглеждане на орхидеи можете да намерите на страниците на нашия онлайн магазин на адрес www.botanica.bg. Това е всичко от мен. Довиждане и до следващия път!